Здравейте! В следващите минути ще ви представя лекцията "Свобода и собственост" на Лудвиг фон Мизес, изготвена и представена от мен, Момчил Еленков, по времето на стажа ми в Института за пазарна икономика за периода август-октомври 2009 година. Кой е Лудвиг фон Мизес? Икономист, философ, автор, либерал. Роден е през 1881 година в Австро-Унгария на територията на днешна Украйна, в заможно семейство. На 12 години вече говори 3 езика, чете и на латински и има познание в украинският. На 19 се записва в университета на Виена. Във Виена е в обкръжението на Вилхем Рьопке, Макс Вебер, бъдещият италиански президент Луиджи Единауди, както и бъдещият Нобелов лауреат Фридрих Хайек. Малко за работата на Мизес. В противовес на мнозина, той обяснява как паричната политика на правителствата създават рецесиите, а не ги преодолява. Още в началото на 20-те години той предсказва голямата депресия от 1929. Мизес ясно определя икономиката като наука за човешкото действие на индивиди със собствена свободна воля. Всичко това той обобщава в най-известния си труд "Човешкото действие". Своята лекция "Свобода и собственост" именитият икономист изнася на откриването на срещата на обществото Монт Пелерин през 1958 година. Мизес говори за това как са приемали хората понятието за свобода през 18 век. Едното възприятие тогава е за древна Гърция. Там свободата е много различна. Мнозинството от хора са били плебеи без правомощия и дори без права. А другият символ на свободата е за средната аристокрация от 18 век, която иска да запази някои свои права в период на засилваща се абсолютна монархическа власт. А това са доста тесни определения за свобода. Проблемът на предкапиталистическата епоха е в недостига на ресурси за разрастващото се население. Липсват иновации, липсва пазар, определено търсене и предлагане. С развитието на технологиите, капитализмът дава властта на хората, тези, които работят във фабриките, а не на собствениците. Капитализмът, казва Мизес, е един ежедневно повтарян плебисцит. Има пазар, на който се търси и предлага. Но пазарът дори не е най-голямото преимущество на капитализма. Основното му качество е статутът на потребителя като цар, истински шеф. Производителите трябва да се съобразяват с него, трябва да се конкурират. При сравнението на капитализъм с социализъм, Мизес изтъква икономическата свобода като основната трибуна за изява на различно мнение. Какво щяха да правят Киркегор, Шопенхауер, Фройд и Кафка в потиснато общество? Какво щеше да прави Маркс без фабричния работник и негов патрон Енгелс? Социализмът грешно разбира свободата и постройката на обществото. Това забелязва Мизес още през 1958 година. Там свободата значи абсолютно съгласие и липса на опозиция. Ленин иска да превърне обществото в една голяма фабрика, но тогава се появява още един въпрос. Какъв е смисълът на една фабрика, ако тя няма с кого да се конкурира? Ето и разликата между общество и правителство. Там, където има взаимодействие и размяна, се заражда социален строй. Важно е индивидите да имат избор и свобода в своите взаимоотношения. Правителството, от друга страна, използва репресивни мерки. То не е необходимо зло, а единственият начин за осигуряване на защита и съвместно съществуване, или поне така би трябвало да бъде. Ето го и казусът с домакинята. Една американска домакиня решава да закупи консерва със супа, вместо да използва кулинарните си умения. Социалистическата мисъл нашепва, че производителят пречи на домакинята, като поставя висока цена на консервата, а в действителност той премахва най-големият проблем – нейната липса. Затова е смешно да се твърди, че държавата трябва да се намеси, за да предотврати тази обида, защото домакинята всъщност прави собствен избор. Мизес определя капитализма като движение пренебрегнато от държавата, която се опитва да ограничи бизнесът като статика, опитва се да го контролира, но още в следващия момент бизнесът е развил нови методи, стратегии и продукти, следвайки иновациите и конкуренцията. Ако искаме да избегнем застой, трябва да дадем кредит на тези хора, които имат изобретателността да доведат човечеството към по-задоволителни условия, казва Мизес. Капитализмът, добавя той, избавя индивида от едностранчивата му природа на спестител или заемател и премахва широката бедност поради наличието на сигурно спестяване с гаранции и възможност за печалба. Западната школа на индивидуализма е определяща за възможността да мислиш, избираш и действаш, казва Лудвиг фон Мизес, и то без ограничението на рестриктивен апарат. Относно критиците на капитализма, които го обвиняват за това, че поставя материалното на преден план, Мизес казва: капитализмът не е виновен, че хората избират да гледат боксов матч пред представление на Антигона от Софокъл. Напротив, той трябва да бъде ценен, защото дава възможността за избор, възможност да се развиваме и духовно.
Мизес завършва лекцията си с едно изречение и 51 години по-късно и аз ще завърша презентацията си с същото, а именно да се надяваме, че правото на несъгласие никога няма да изчезне. Благодаря за вниманието.